stani, mine, stani posrećnini, stani, stani, mine, stani, otvorini, će ti idem gosti, gosti koledari. Stani, Nine, Nine, gospodine, oj koledo, moj koledo, otvorini teški porti koledarski, će se rodi Bože čedo, oj koledo, moj koledo. Речете, дружина, амин. Амин! Заповядайте, момчета. Какво ще кажете вие сега? Ай, кажете. Стани, Нине, Нине, господине, че ти идем добри гости, коледари. Тръгнали сме чак от снощи, тези дълги тъмни нощи. Да ви дирим кой къде сте, да ви носим добри вести. Речете, дружина, амин. Амин! Дай Боже, дай Боже! Клуб за връщане към корена съществува всъщност към Младежкия дом от 1997 година, но беше с секция етнография и преди две години наистина решихме, че вече е крайно време да се обърнем и към местния фолклор, защото той е по-специфичен не само за страната, но и за Видинския край, тъй като жителите на Кула са преселници от Тетевен по време на турското робство, са се преместили тук в този район. Коледува ли се в Кула? Ами да, коледува се, прави се наистина организирано с млади момчета. Радват ли се хората в Кула на това коледуване? Как го възприемат? Приемат го като символ на доброто, т.е. приемат коледарите в смисъл такъв, че доброто влиза в къщите им. По 6-7 човека сме били и с нетърпение чакахме да доде 12 часа, за да додат коледарите. Децата сме заспали, ама ние будните сме винаги чакали да видим коледарите. Притропват в 12 часа, пеят там, викат и дедо излизаше тук, посрещаше ги, влезте момчета, влизат тук, те пеят, наричат ни. След полунощ младите хора се събират, може по махали, може ако града е достатъчно голям или селото, ако е в село, тръгва една група от млади хора, могат да бъдат 7, могат да бъдат 5, могат да бъдат 7, могат да бъдат 9, също нечетно число, както са гозбите на масата или на софрата, и тръгват, обличат се с носии, с типичните, както ще видите във филма, с типичните за Кула кабаници, така наречените дълги връхни дрехи. Тръгват с тоягите, с типичното за Кула, нанизаните пуканки на самите калпаци. Тръгват из града, обикалят къщите, навсякъде хората ги приемат с много, много голямо желание. Значи те са един вид като предвестници на нещо хубаво. Дай Боже, дай Боже! Ой коледо, мой коледо, родини се Боже чедо, да не секва все що драго, руйно вино мет и благо, златно жито у амбари, вакли агънца в кошари, голям гроз на лоза, жълт мамул на леса, пълна къща с деца. Речете, дружина, амин! Амин! Дай Боже, дай Боже! Както бързо, така търките, така да се ръб пчелите, както тече вода по камерите, така да ви текат пари в кисиите, колкото звезди по небето, толкова здраве, радост тази къща. Речете, дружина, амин. Амин! Дай Боже! Стани, Нине, Нине, господине, че ти иде добри гости, коледари. Добра дара да ни дариш, вид превид кравай, на кравая сребро злато, на кравая пръст докато. Кой зарадва коледари, него Господа зарадва. Речете, дружина, амин. Амин! Дай Боже, дай Боже! Ще ви дари, ще ви дари, дядо Мико, ще ви дари. Ето ви, от дядо Мико по една пара. Запивай. На главатар. Ето и за тебе. Запивайте, запивайте. Вземете, вземете. Не, бабо, той изтърва една язва. Това е приска за тебе. Ала, къде той докарай. Това за тебе, дядо. За ако тебе е медено, медна му кошара. Ако е златно, златно му кисия. Ако е сребро, сребро се ляло и ковало, като лед по вода, като лист по гора, като водица под воденица. Сребро и злато се ляло, тъмокола посребрили.
Речете, дружина, амин. Амин! Да, Боже. И вие, дедове, да посребрете, като дедове Вико. Виж как съм стал. Дай Боже. Дай така. Боже, дедо Мико. Както самите стопани си пожелават за самите себе си, нали, да има здраве, да има берекет, да има късмет, да има всичко хубаво, хубаво, което може да се очаква от един жив, нормален човек. Така пожелават и коледарите. Те пожелават най-напред да е богата реколтата, да има много здраве в тази къща, да има много деца в тази къща, което е най-важното, да има деца. Какво благославя? Наричат за берекет, за животновътство, да има кончета, да има прасета, да има телета, да има грозде, да има жито, да има вино, да има деца. Всичко да има. Да има мир. Най-важното мир да има. Много ми спомени. Състоягите тук, с кривачите, тогава носки по-специални кривачи, с жаги тук на овчарски, които да качат новците, краката и на тяна лудовка кола, а гевречите. В турбичките слагахме месото, даваха орехи, даваха хляб, даваха други храни. Я слушай, я дай нова коте с виното. Бързи. Момчета, да видите дядо Вико какво вино е произвел. Дай я пини тук. Няма чашата. Те са. По-помалко. Сипи, сипи. Това вино си направил тази гледа, да, Мико. Сам. Като и миналата. И така да ти е занапред. Абе, че е хубаво, хубаво е. Много хубаво вино, ами внучката ви е хубаво. Той къде гледа, за внучката. Да сте живи и здрави, дядо. Може верно, и това да бъде, Мико. Не се знае. Все такова вино да правиш. Хубаво ли? Много. Мисля си вземе и за изпът. Тега не бе. Ау, верно много. Сега да ви не кажа. Не хубаво не идеш. Виното е много хубаво. Обаче не е само да се пие. Пет пъти сме купали. Пет пъти. Видиш и тая бабичка. Тя три пъти. И мен ме вкупчила два пъти, та съм и аз купал. Пет пъти сме купали. Така. Я дай бабо Слава на децата тук на колачи. Внучката. Ако ви харесва, ще я спазарям, още е малко. Още е малинка. Ува, внучката, внучката, ува. Ето бабо Слава. Чакай, да му ще не е болно, че това се разглави някакво. Така. Ето бабо. Отнази. От баба ми по-малко от господа. Коя го е ми сила да се носи под носи, като мрена риба в длъбине, като орел във висине, като сокол в пустиня, като ален в планина, като куковица и зелена гора, като ярабица на зелена трева, като гъденица с шарени поли, като мума с криво перо позлатено. Речете, дружина, амин! Амин! Ай, Боже! Ето, внучката и бабата, обаче повече внучката помагава. Кръваите носят символ на хляба. Всъщност, те се правят обредни кръваи, които всъщност също са типични за Кула. На различни места се правят по различен начин. Но тук се правят като... Много красива форма. Да, те се правят като плетеница, умесват се през деня, печат се и тези кръваи се слагат на самите тояги, на коледарите, които те носят после из града. Спочити, прибират се ги, но почити във всяка къща на тях им се дават такива кръваи. Как се е наричал водача на групата? Водача на групата се нарича и войвода. Войводата, след като наречеме какво ще бъде, казваше на останалите, дружина, кажете, ти тропаме всички състояги за здраве, какво нарицаваме да бъде в този дом. В Кула наистина съществуват традиции. Като източници ползваме наистина много възрастни хора и това, което има записано в фонда на читалището и при местни хора, които събират, колекционират такива записки, действително има няколко човека, които се занимават с това нещо. Значи да обобщим формулата е младите да се запознаят с фолклора, да го обикнат. И така да продължат традициите. Разбира се, да. Да, и наистина го има. Наистина има млади хора, които ни търсят, питат ни какво ще правим, кога, как.
Наистина, наистина има интерес. Дават им се орехи също, с които, нали, да видят техните късмети какви са. Значи стопанката пожелава и на тях също е късмет. Хубаво да бъде за тях, така както са дошли да донесат добрата вест или пък да донесат благополучие за тази къща, по същия начин и на тях да им се върни със също. Я дай на те момчета малко коричите тук, дай тук на кушарец, дай гроздите, дайте момчета, скажите в торбата. Я си, дай шията, я баба Слава, ти иди от качието на Авралида, там е нещо, тяко сушеница. Сега да ви каже дедо Мико. На кой ореха е бял, ще му бъде бял и чист живот. На кой е по-черен, така, поръжи сладна, но кой е изобщо развален, тази година няма да има булка. Не знаете. Дай Боже на цялата дружина да са бели, тая гоня да се изпожениме. Шута, да кои булки да има? Мико, кое вино да наточе, бе? Та ли ти къде наточе? Чуй, в мазето от до голямата бъчва, на седмото бури. Uh-huh. На седмото бури. А то не нидиш ти да не. Запалете не. Айде. Поня подрум не мога да вида, бре. Ще ми още тук момчетата сега далеч идват, нали? Далеч. Много е хладно. Метериза, сега ни чака на там. Метериза, одих. Престака. Горе ти махли, одихте ли? Не, сега на там от това. Кога беката вас? Какъв коледарин са бил. А ние моми. Мале. Добри и са, добри сега са. Сега си ги има. Няма. Ето, момчета. Добри моми. Ето за по път. Кой е главодар? Ето на главодар. И него. За фелия. Дай ба, ето и сушеница. Сега. Ето тук. Туре ги в цедилника. Туре ги в цедилника. Туре в цедилника. Живи и здраве бъдете. На година пак да ни посетите. На 100 годишни дата ми. Искам тук да ти поледувате. Дойде ми. Здраве да си оставя стопанино. Айде, ние дружина да тръгваме, защото още много път ни чака. Айде! Здраве! Живи, здрави! И все така! Стани, мине, мине, господине! Стани! Много хубаво пеят, дед. Ама те харесаха май внучката, това пеят хубаво. Айде! Добъдни вече до Коледа на 12 часа не се блажи. Не дава да се блажи. И вече може да се блажи. На другия ден, сутринта, се прибираме, отиваме в някои къща, както виждаш тук на Оджака, голяма жарава, месо много, сушеници, пълна торба на този, пълна ноня, тикви с вино и в котли. И в котли, в котел се ни дава едно. Печеме, ядене, пиене, Коледа. Ен Коледа, ен от бъдните вечери. Тенини или момци, имало ли изисква? Чуй да ти кажа, честно казано, повече са били момци, но аз след като съм служение пак съм ходил. И като жени, като по-млад бях, съм ходил аз. Ходил съм, но по-малко имало женени. Даже много рядко младежи. Ергени, ходиме, пееме там коледните, задираме, къде има моми. Отидохме в доле, в тези, кажи, стайковите. Има три моми. Коя е с коя по-хубава? Викаме, слушай, ще фанеме една мома, ще несеме. Они като готове, ще ти дадеме коя искаш. Аз се обърнах на там, разбираш ли? Колегите изскочиха, и те ме затворих в тях. Айде, дайте момата сега, бе. Изимат от въглището, от котела. Има намазъка цели, аз смеят се през всички за кашмир. Нашите зрители ще видят отново в изпълнение на момичетата и момчетата от Кула и един друг много интересен обичай, опяване на пръстен. Тук го изпълняват и на Василов ден. Нека да разкажем и за него. Той е много весел, много жизнерадостен младежки обичай. Отпяването на пръстен е типично кулски обичай. Аз доста време ми трябваше, докато се реша да го направя този обичай, защото не можех да събира материал за него. Значи това е правено много отдавна, да кажа, може би преди 50-60 години, ако не и повече. Самия обичай, хората, които са го правили,
които са отпявали пръстените, които са правили това, са вече доста възрастни хора. И ми трябваше доста време да отида да събера така материал от самия източник. Има материал, който е описан, нали, като етнография, какво представлява. Но това не ми беше достатъчно. Затова обиколих доста възрастни хора. Има една жена, казва се баба Гроздана. Ходих при нея, тя е била една от тези млади жени, които е отпявала пръстен. Тя ми разказа някои неща, как е ставало, какъв е бил, как се е провеждало, на коя дата и така нататък. И вече с още няколко възрастни хора събрах материала така, обобщихме го. Какво е специфичното тук? На самия обичай, къде се извършва, какво се нарича, какви песни се изпълняват? Типичното за този обичай е, че младите хора или младите моми, то се изпълнява само от моми и ергени всъщност, тия, които не са семейни, на Василев ден, по стар стил, на 14 януари, младите хора при вечер се събират до... Има една баба, която всъщност води нареченията, с едно младо момиче или по-скоро така по-малка девойка, се събират до един кладенец. От кладеница носят със себе си един котел, който се украсява отвън с бръшлян. И този котел се е пълни с вода от извора, от чешма. В Кула има достатъчно такива извори. Айде, баба, къде се тръгнаваме? Отиваме на кладеница, баба. Какво ще правим там? Там ще видиш и момичетата ще додат и че ние претаковаме. Ще сложим пръстенчета, сега ще налеем и ама напред да го украсим, бабо. Я така. Чакай, бабо, не паднеш съм. Няма да падне. Я ти че си ти по-малечка, бабо, и се навиди. Е, така го. Аре, сега ще го украсим. Айде, натурай, така. Това аз не умея, бе, бабо. Абе, умееш, бе, бабо, ще научи. Умееш, ти умееш, как да не умееш. Я гледай как го нагаждаш, баш как си е. Бре, чакай, мани едното, бабо, няма да. Там ще бъдат уния момиченца, ти ще видиш, ти си още мъничка. Това викаш, баба, ще бъдат момичетата ли? Да. Чая, че не чува тая вода плиска тука. Нека плиска. А сега налей вода. Баба, и там ще ти каже, те ще дойдат уния момиченца и ще видиш там никакво ще направи ми. Айде, баба, стига толкова. Па да вървим там да видим, те ще дойдат. Абе, баба, па ти на никъде ги няма никакви, бе. Ще дойдат, бе, ще дойдат. Айде, ти ще врим, те ще дойдат от Метериза, от Думенника. Да не мде. Айде, да пана да ни падна. Яма пани да ни падна, тя. Бабо, айде вече да одиме. Епа не одим, бабо, ама. Мама, ти си нещо бавиш са, айде. Епа я понагоди виж това, че се поизлузи на негде. Па ние одеве го не направим като ората и. Мари, ще го понагодил, ще додат я тоя далече, бабо, ама и към някои момченци. О, бабо, момченци. Ази не мога чака, маши я да вие дали идва. Айде виж. Къде сме тръгнали сега? Ще идеме близо до кладенец, там на лихтяването до пръстене. Ало, да, да, верно. Но някъде бърстата, къде? Да, близо. Близо, докъде е по-очиста, докъде е опера, докъде е лухва и то си на някоя време. Аз си малко само за чистене и... Кой ти е плял тия чарапа, ма? Баба. Ма се ще тая редки други. Хайде, ходим да се веселиме! Еми, къде е да се веселиме? Аз знам. Там долния кладенец. Еми, хайде, сигурно ми чакат. Хайде. Яйди ги търси, бабо, пак. Па нигде никакви ги няма. Тя няма долу. Иде, че додат те, ще додат. Някои момченци, някои ергенчки я позатавала. Епа, то вече съм мръква. Ти знаеш ли, момите, шо от новия кладенец? Наистина ли? Опа, да. Еди ги идеме да видим там. Айде. Да видим какво ще правят. Къде сме тръгнали, ме? По ние маринтините си са събрали нещо. Айде да видим къде са. Айде, сега да ги видим. На къде беше? На там ли? Па не знам, сега ще видим. Добре. И се излиза там на открито място. И започва да идват момите от различни краища на града. Значи това е ставало типично за кръстопът. Определено трябва да бъде на кръстопът, откъдето се събират от различните махали идват. От както в Кула, от махалата, Брестака, както е наречено, от Метериза. Много хора се събирали да гледат този празник и е ставало много весело. После са правени големи хора, тържества продължавало е по цяла нощ.
това празнуване всъщност, защото все пак нали, Василиев ден и тогава е през зимния период, хората не ходят на работа, нали, тогава се е работило пределно на полето, а през зимния период са си стояли по къщите и са празнували всичко, което... Има типични такива наричания, които са и типични за Кула. Значи, диалектът е такъв, че е малко труден за изговаряне за младите хора. Целта беше да го присъздадем такъв, какъвто е бил самия празник. Па нигде никакви ги не има, бе! Ще додат, бе, бабо, я надникни, ти не имаш търпение, бе, бабо. Не има ги, ти няма да ще додат. Ще додат, ще додат, ти там са ги за... Бабо, ида, ти на това! Е, аз казах ли ти, че ще додат, ти нямаш търпение. Къде иски, джипа ви сте, къде? Е, добър вечер. Дали сте любави? Дали сте си любави, бабо? Дали сте си млади, че си любавичи? Абе, къде са и другите, бе, бабо? Трябва да додат вече, му. Ще додат, ще додат и те. Они от Метериза трябва да додат, па. Они от Брестака, па не знам. Ама ще додат или? Ще додат, ка не ме додат. Е, бе, ще ги чакаме, бабо, ще ги чакаме. Ще чакаме. Сега ще видим какво ще ви бъде бъдеще. Да. Ай, да ти бе. Но да я нямаш. Мамо, идат още. Не, хубави му и сега. Хубави е ми. Малък ви сте ми хубави. Какво пуста имаш? Си е шива с нашите славичка. Хубави е хубава. Мама ми е уши. Кой е Риза, кой ще? Всичките ли сте? Няма ли ги другите? Ни от мете Риза. Баба, още идат. Има много муми, има много. Ще дваждат ли още? Па нема, па нема вече. Па не, не видяме да са, па на други кладени. Е, па дайте да почваме, че айде сега, баба, я ти ми ще събери пръстените и да ги сложим тук в това котле. Да ги туриме на тук насам. И сега ми пръстените. Какво са ти ще ми дадеш? Але, нати, моят. Моя най-убав. Моя още по-убав. Да си ги познават, баба, подите да са ни скарат. Да си ги познавате? Да не кажете, че съм ги взела пост. Дръж! Всичките ли сте тук? А, така. Всичките. Трябва да се си. Пушти ги. Хубаво ги размешай, баба. Хубаво. Ще ги мяшка, мала. Размяшай ги аз тук. Айде да почваме. Ай. Свинска глава Василева. И! Бръкни буля. Бръкни буля, подай пръстен и...
Кръчмарин. Перо с корца по хартия и бръкни бульо, подай пръстен и Топо, знай да си го тоден. Е, пак не е мож. Какво да прави? Е, моя е. Айде, познайте си. Писар, писар. Маша тропа по кебапи и бръкни бульо, подай пръстен и малко остана, познайте си. Яви. Абе, да кой е, бе? Аз с той бол късмет, значи... Е, ти се нямаш късмет, айде, знаете. Не знам, кой е това проблем? Топло. Но това съм вече. Моя, да. Кебапчия. Кебапчия бе, баба, нали аз казах бе? Кебапчия ли ще бъде? Да, ти ни чу, мама, ти загледа са, баба. Перо с кърца по хартия и... Бръкни бульо, подай пръстен и... На кого е това пръстен? Ето, вече трябва да бъде. Е, последна си. Е, учител ще бъде. Таска, таска ли ще бъде? Таска ли ще бъде? Баба, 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 малко жит. Какво ще им даваш, бе, баба? Малко така, да сложа аз тук, ще виж. Я, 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 вие, чай, ще ми затуляш тук, не мога видя. Виж, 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 баба, ще тук. А, така. А, жито ще им даваш. Е, за какво ще им го даваш? Мълчи. Я се идам. Мълчи. Язи ми, баба, зранци. Ма за какво от това? Ти кажа. Сега ще го туди ти воз главе до вечера. Кога си ти мощеска, да се идем на него. И какво ще правим, като спи? Какво сънува ти, това ще ви се случи. А, да да да, верно, верно, верно. Баба ти го опатила, верно, верно, верно е. Е, да да да, верно. Верно е, баба, верно. Баба, дай ми едно на мене, ме. Ще дам. Не, да ме пропустиш, баш. А ти си маличка, кой? Е, па, кой го чакаме се? Кой чака? Кой трябва да дойде? Не да знам, да не сте казали на някой ергенин да дойде. Аха, може! Щом се повръртват и така си, а така си, може и да дойде някой. Тогава тя чакаме, иначе би се пъргвала. Почакайте така, хората, кой ти? Я потропай ти, бабо, така че студен. Аз съм казала на един стари да дойде, той ще дойде. Хари бе, засвива. Аз съм казала на един стари, сега ще дойде. Мълче. Той е той стари. Верувайте, ако не сте казали. Опа! Ето така. Добър вечер. Айде едно хорце да ме правим. А, така. Къде са ергеите? Ще дойдат да те чуят музиката. Чуват ли музиката? Е, айде, айде. Опанете го, а назад, а напред. Както го знаете, така. Ай, да си дружим, старец, старец! Ай, да си дружим, старец!